Как е? А, гледаш? Аз почнах да качвам, но... Е, така да има човек. Ходиш на хуй, снимам, снимам. Това къде ти излиза отпред? Тело, айде, ей, стои малко тело, искам да ми скъпя. А, какво? Какво да е, страх, че се глушна? Intentional slip. Running foul. Чуй ми китката. Мале, дайте малко йейо. Опа! Е, тук на него му е по-яко от на мене. Последен имаш шанс, ако не аз задължиш, аз влизам. Страп матч. Дай ми моля си система да имате, да се умора. Кот. Служебна победа за тело. Здраво се, здраво за тело. Бумбо! Много яки момчета. Благодаря. Никой не ще я фане сгаба. На тело колко му е нацепен на ръката. Има като на Деван Лара бицепси човек. Да го стегне. Аз съм просто мисля и други. Да. Аз тебе ще видам. Аз имам малко. А, и твоя е много такъв човек. Или как се... Ако видиш лявия си е много мален. Да, да. Не, и той е така, на камерата се вижда. По-малък е, по-малък е. Не е толкова... Да. Ето аз бицепс. Габи, никой не го бие. Габи, искам да хванеш с победителя. Не мога да ги не се спрейдя.